Здравейте, приятели! В днешното видео пак снимам с моята сестричка. Така. И днешното предизвикателство ще бъде Джели Бели. Много съм мечтала за това предизвикателство. Бомбонките са купени от Варна. От Кранево и струваха 6,30. В всеки случай имаме и вода. Ако някой вкус не ни хареса, те са само вкусни бомбонки. Мисля. И тук отзад пише вкусовете им. Ще ви четем. Така. Първо с... Това е смешно. Абе, какви това не е? Нека. Айде, добре. Ама се отваря с паключите. Една. Значи червена. Аз съм жълта. Така, моето е... банан. А нейното е... черешня май... Или май е червена ябълка, или черешня май, не мога да разбера. Ще разбереш тук съм. Да. Така, готова ли си? Едно, две. Чакай. 1, 2, 3. Черешня. Банана. Много е сладък така. Аз ще бъда. Трябва ви вода. Втори път ти си. Не е нужно да запалиш. Дай да леш. Така. Банан пак. Да. Супер. Лимон, лайм, обожавам. Абе, просто си имаме така. Айде, извела си вече. 3, 2, 1. Ама виждай се, че си на половинка. Обожавам лайма. Нали, банана не е много вкусен. Ако обичаш се приближи малко към мене, да се виждаш, че е на половинка. Просто да гледаме. Абе, взимай бе, без да гледаш. Твоята е... Плум. Плум. Не знам какво означава плум. Аз ще разбера. И това е... Майгрейв. Това е... тангелин. Не знам какво е, но ще разберем с това. 3, 2, 1. Където ям май манго. Моето май беше грозде. Яйце си вкуса и такова. Мога. Не. Ма дай да... Чакай. Май е бровинка. Без да гледаш. Айде! Просто тегли някаква. Искаш кокос, нали? Айде, взимай. Yes, кокос! Тя обожава кокос. Къде е черешня? После ям. Аз ям кокосово мляко. Мой без черешня. Пия. Давай. Аби стига си гледала, тегли да и речем. Watermelon. Май краставица с томат. Това май е салата. Това са само сладки бомбони или... Чакай, тегля. Лилава, череша. Грозде. Но, две. Моето има като на онова вкуса. А ти какво имаше? Зеленото? Не, зелено, много тъмно зелено с... Добре.
Иднете, просто мама да. Тегна. Аре, мама. Бе, дай аз да се взема. Сега трябва да се обличи. Добре, ще малко облека. ще стане студено. Синя яка е. Тя е най-пак довика. Няма че. Селин да отрежа ли горе до май? Там. Айде. Стига с този кокос, или на мен няма да остане. Добре, ма никой няма. Виж има някакво оранжево. Я не се харесва за ти бомбони ще взема. Бе, мама, тихо. Ари, грозде и това не давам. Това даже се намирисва. Давай. Абе, виждай са малко, бе. И така. Вече не искаме да снимаме клип. Не, че не просто... Да, стига толкова да ни останат и за друг път. Не може сега да ги злапаме всички. Да. Надявам се клипчето да ви е харесало. Абонирайте се за моя канал, харесайте го и чао!